Археологията предоставя изобилие от доказателства, които подкрепят историческия и културен контекст на Библията. Макар че не потвърждава свръхестествените аспекти, тя предлага силно потвърждение за съществуването на хора, места, събития, описани в Библията. Световно известният археолог Нилсън Глук пише: може да се потвърди категорично, че няма нито едно археологическо откритие, което да противоречи на библейски текст. В същото време обаче имаме хиляди официално приети археологически открития, които потвърждават автентичността на Библията. Свитъците от Мъртво море, така наречените кумрански ръкописи, са открити в 11 пещери по протежението на северозападния бряг на Мъртво море между 1947 и 1956 година. И това се смята за едно от най-значимите археологически открития на нашето време. Открити са фрагменти от всяка книга от Стария завет, с изключение на една. Свитъкът от книгата Исаия е намерен относително непокътнат и е с 1000 години по-стар от всяко известно досега копие. Тези свитъци категорично удостоверяват автентичността и точността на Библията, която четем днес. Плочата от Тел Дан. Преди края на 20 век много учени са гледали на библейските разкази за цар Давид по-скоро като на легенда, отколкото на истина, поради липсата на съвременни независими доказателства. Откриването на плочата от Тел Дан през 1993 г. с надпис, споменаващ Давидовия дом, е важен повратен момент. Този надпис, датиращ от 9 век преди новата ера, представлява независимо потвърждение за съществуването на цар Давид и на неговата династия. Това откритие допринася за по-широка дискусия за връзката между археологията и Библията. Стените на Йерихон. Библията казва, че стените са се срутили, докато израелтяните са марширували около града 7 дни. След това израелтяните са нахули и са изгорели града. Археолозите са открили, че високите стени на града се срутили навън и надолу по склона, върху който е бил построен града. Това би осигурило удобна рампа за израелтяните, за да се изкачат и да превземат града. Много дебел слой от изгаряне, който се е образувал след падането на стените, свидетелства за изключително високи температури и убедил археолозите, че градът е бил умишлено изгорен от враг. Други доказателства, като например неизядени изобилни зърнени запаси, показват, че градът е бил превзет след много кратка обсада, след като е дошла пролетната реколта от зърно. Това са доказателства, които съвпадат точно с библейския разказ за кратка обсада скоро след Пасхата. За археолозите няма съмнение, че доказателствата съвпадат с Библията по многобройни, специфични, уникални начини. Други по-значими открития са капалнята Силам, чашата на Гедеон, тунелът на Езекия, Моавския камък, цилиндърът на Кир, призмата на Телър, кошницата на Каяфа, плочата на Пилат Понтийски и много други. Виж повече в описанието. Абонирай се, за да не изпуснеш нещо и сподели това, което те вдъхновява.